моля ви. Бил си в Америка. Да. Защото следващият ми въпрос, разбира се, е как възприемат в България сега, в днешно време, хомосексуалните. Но кажи ми в Америка как се чувстваше ти? Значи в Америка аз никога не съм го крил. На всички работни места, където съм бил, са знаели за мен. Естествено, не отиваш на интервюто за работа с етикет на челото, нали, аз съм гей и искам по... Питат ли те там? Те нямат право да ме питат. Нямат право да питат? Нямат право да ме питат. Така. Както нямат право да ме питат и за възраст. Така. Да, просто гледаш ме така, ще мога ли да ти свърша работа или няма да мога да ти свърша работа. Така. Да. Вече като разберат... Как реагират? Висшестоящите продължават да се отнасят с тебе съвсем нормално. При колегите вече се забелязва диференциация. Повечето се отнасят съвсем нормално, останалите може и да странят леко от тебе, но професионално по никакъв начин това не въздейства, нали, на професионалната обстановка. Прекъсвам те. Зрител на телефона, продължаваме след това. Здравейте! Ало? Добър вечер, слушаме ви. Здравейте! Искам да се обадя с връзка с вашето предаване. Гледам го редовно. Искам да поздравя човека с червената блуза до вас. Благодаря. И да му пожелая много щастие и много успехи. Вие хомосексуална ли сте или хетеросексуална? Аз съм хомосексуален също, като него, нали? И искам да му дам GSM-а да ми призвънява, че му се обадя. Той ще прецени дали ще ви се обади, ако искате оставете си телефона на нашия оператор. Да, добре. Всичко хубаво ви желая. Честит празник, всичко хубаво и хубаво вечер. Желаем. Мерси. Ало. Така. Ти си имаш гадже или нямаш гадже? Имам съпруг. Имаш съпруг? Всъщност не сме се омъжили, но така на централна гара на трамвайната спирка, много романтично в 11:30 с една майка и 3 деца свидетели и разменихме хълки. Майката и 3 деца как реагираха? Мисля, че те не видяха размяната на хълките, но въпреки това нали ни видяха как се прегърнахме тогава. Това от колко време всъщност? От колко години си омъжен? От юли 2006-та. Честито, значи съвсем младо. Още сме младоженци, да. Just married. Да. Да кажи, нека да продължим за щатите и ще се върнем и на тази женитба. Добре, значи в работа никога не си се чувствал дискриминиран там? Или си се? Не съм се чувствал дискриминиран. Имах един инцидент, когато охранител на нашата фирма стана физически агресивен към мен и веднага беше премахнат. Да. Махнаха го от... Фирмата, която го предоставяше него, беше външен такова и го замениха. Тоест, сложиха го на друга работа. Махнаха го от нашата фирма, нали? Имало ли си такива проблеми, постъпвайки на работа или колегите ти, разбирайки, че си хомосексуална, да проявяват? Знам, че ти си много спортуващ, ти си фитнес инструктор и така нататък, но имало ли си такива? Не, аз не съм срещала някакви проблеми, не съм била дискриминирана или да съм срещала някакво различно или грубо отношение. Общо взето навсякъде съм била открита и навсякъде са ме приемали като човека, който съм, като личността, която съм, като професионалиста, който съм. Не е имало никакво лошо отношение, що се отнася на база сексуална ориентация. Сега, разбира се, има някакви такива странични неща, които от време на време те дразнят, от време на време се чуеш да се смееш или как да реагираш. Ето ще ти споделя последното нещо от този тип. Срещам едно момиче, което тренира при мен и тя така с усмивка на уста ми споделя, че казва на нейна приятелка, че тренира при мен. И съответно нейната приятелка реагирала: "Ау, при тази вика лесбийката, не те ли е страх, че ще ти налети?" И тя, нали, се усмихнала и казала: не, просто и през ум не ми е минало, защото наистина тя отива там да тренира, не че с някакви... Но ми е много интересно хората, които разсъждават по този начин, дали биха казали също, ако примерно там ми беше инструктор мъж и ако изобщо разсъждава така, то дали отиват да тренират или да се слагат. Какво значение? Принципно може, само че някакси това се приема.
или поне отива с тази нагласа, че той е готин пич, може пък и да ме свали, докато аз съм някакси странна в това отношение. Ти си опасна. Аз съм опасна, да. Опасна си. Зрител на телефона, здравейте. Добър вечер. Пак лошо ви чувам вас. Май... Как може на този свят празник? Господине, обаче никак не ви чувам, знаете ли? Нямам никакъв шанс да ви чуя, не знам защо така. Извинете. След като не сте срещали проблеми в комуникацията с възприемането от околния свят, не сте се чувствали дискриминирани, какви са ви проблемите в крайна сметка? Проблемите, нормалните житейски проблеми, както на всеки един човек. Тоест, искате да кажете, че на гей обществото имам предвид. Тоест, вие не сте отхвърлени от хетеросексуалните в България. Така ли да го разбирам? Не, аз не мисля, че някой... Много рядко така да срещне лошо отношение някой човек. И то е предимно на базата на това, че хората много малко ни познават. Като че ли вината до някъде и в нас, защото сме много нетърпеливи по отношение на въпросите, които ни се задават. Нормално е хората, когато се сблъскат с нас, да им е интересно, да ни задават много въпроси, които на нас вече до тук са ни дошли, нали? И които са много глупави по някой път или много... Едва ли не се чудиш как той не го разбира. И вместо така търпеливо да си обясниш позицията, да обясниш как се чувстваш, обикновено се реагира много грубо или не толкова търпеливо се обяснява, от което пък в крайна сметка никой не печели, нито другия е разбрал нашите усещания, нашата позиция, нито пък ние сме разбрали, защото той има съответно такова отношение. И оттам се получават до някъде разминаванията. И до голяма степен хората си вадят заключения не толкова от преки контакти с раз, отколкото с жълтите вестници, криминалните хроники и така нататък. Ники допълни. Значи, аз исках да кажа, че ние очевидно нямаме проблем, защото сме и в това студио. А хората вече с ниска самооценка, които с никой не са споделили, те са страшно уязвими. Нали? Колко е трудно да споделиш това с близки, роднини, приятели, най-близкото си обкръжение? Колко е трудно? Най-близкото обкръжение е най-трудно. Да. Какъв съвет бихте дали на този, който сега ни гледа, все още се крие, потискал е всичко в себе си години наред? Какъв съвет бихте му дали? Какво да направи? Много внимателно да почне да... Откъде? Откъде да почне? Може би от... Извинявам.